И мисля, че приятели не сте очаквали видео веднага след миналото, но просто реших да направя второ видео, понеже първото го прецаках. Да, просто без иска си бях направил микрофона, така че днес ще имате две видеа. Аз между другото на фармих леко, ето виждате, имам 160 пари. Тоест не 160, 66 000 пари, апгрейднах си въдица и хванах някакви риби. Сега за началото на клипа, между другото, съм планирал да купим втора лодка, така че да се запътваме. Вече отключих нови риби, отключих тези двете. Едната е акула, а другата между другото се опитах да я хвана, но не успях. Така че нека да се запътваме. Имам мисии, така че мисля първо да ги изпълня тях и след това други. Ето тук виждам много риби. Та ще метна пак и ще трябва някоя риба. Не! Беше много... така. Ехо! Добре. И приятели, сега целта ми е да сляза много надълбоко и да хвана. Купувам си кука за 5000. Защото планирам да хвана акула, да. Мале. Аз май ще се отчаивам, защото дадох 5000 за кука, която буквално я загубих буквално в първия момент. Ама чакай малко, защо? Аз края ли съм или нещо? Там нямаше риби, когато бях до преди малко. Много странно, много странно. Окей, приятели, слизаме надолу. Добре, хващаме. Не ми яш рибата! Не, само още... 1000 лева. Моля те, само не искам някоя по-малка риба. Буквално намалиха цената на рибата, която успях да спечеля 15 пъти. Аз съм отчаян, честно. 9000, няма как да я хвърля. Абсурд. За нищо на света няма да я хвърля. Някоя хубава риба. За сега нищо. Окей. Не хванах риба. Тази риба ми трябва. Тази риба тук ми трябва. Тя ми е най-спешна. Не, аз се опитвам да хвана толкова много време. Тя ми е все пак за мисията. Окей, доволен съм. Тук синята ми трябва. Дайте ще похарча пари за кука. Ако срещна акула, ще се побърка. Моля те, никоя малка... Ето е рибата, как ми трябва. Ето я. Ела. Не трябваше. Не трябваше. Сега ще я гони цял ден. Няма смисъл да се опитвам. Не. Само това не исках. Харс, привет. Да ми крадеш храната. Сега се опитваш да ми ядеш, нали? Сега ти си хванати. Маля, бях толкова близо за малко. Просто трябва да я хвана. Не. Аз съм загубен. Вече няма какво да направя. Буквално не може да се вземе. Няма как да се... Ето. Два пъти си хъба парите за някаква риба, която... Много ми е тъпо. Как може? Добре, идвай при мен. Поне ако не е друго, съм си апгрейднал рибите. Елате насам. Елате, няма да откажа. Хич няма да откажа. Елате, не. Тези риби са към 11, тези риби са към 3000 май. Не, 1000, жалки. Искам нещо голямо, не тази.
Не. Нещо хубаво. О, тази е много скъпа, Сори, взимаме. Тази риба не трябва. Аре, моля ви, не се махай. Къде? Трябва някъде тук да е. Няма да се отказвам. Някъде тук трябва да е. Те малки досадни риби, много ме дразнат. Мале как ме дразнат тя малки риби. Няма ли някаква голяма риба? Не, няма никъде. Ето! Естествено, че... Добре, отиваме по-назад, явно. Така. Ох, много бавно се движи тази лодка, но все пак, окей. Поред мен ще успеем да я хванем. Аз не забравих, че не... Не! Какво? Какво стана? Защо? Само някоя риба не е изяла тази риба. Не, няма да бягаш. Идваш при мен. Вече си да ключе. 5000 взимам, нямам. Много са скъпи, не. Чай, ще пробвам да я метна някъде далече, така че да пахна някъде по-хубава. Добре, защо по-надалече има тъпи риби? Какъв е смисъл да мятам по-надалече, като по-надалече има тъпи риби? Ето виж, те буквално ми крадат рибата, да. Окей. Ще пробвам хора да метна малко по-назад, така че да изкарам някоя риба след това. Така е добре вече. Топ, аз съм точно добавил... Ела, майонеза. Какъв ти майонеза? Между другото има някакъв проблем с коментарите и не ми дава да ги включа, така че за в бъдеще очаквайте да оправя коментарите. Никоя малка риба няма да ми... Никоя риба, която е ефтина, няма да ми докосва това. Абсурд. Слизаме по-надълбоко, така че тук рибите стават много по-хубави. О! Не! Тази е около 2000. Това съм отчаян. Как толкова малко за... Ще я метна, знаеш ли? Няма да ги дава 2000. Мога пак на толкова по-хубави неща. Моля те само... Не някаква постъпка. Само това искам. Искам някоя хубава скъпа риба. Окей. Ето, открихме. Ела. Това не беше много добра идея. Ама аз знам, че е много скъпа риба. Това знам, че е много скъпа риба. Окей. О, май, успях. 31 000. Че е малко да усиля играта, че е много добра. Мале, не знам. Може ли сте той да ме попълсвам? Не ми трябват малки риби. Моля те! Аре, да някаква по-голяма риба искам. Не, какво става? Не, какво стана? Добре, оправи се. Май нещо съм преместил екрана. Добре, връщам се в началото на къщата. Да, няма смисъл да съм тук. Няма никакви хубави риби. Те ме гонят. Може би е за добро, чай. Оп.